Това е много яко. И здравейте хора днес. Чакайте малко на секунда. Значи това и това. И не работя третото. Така че ще пълним тестното. Това. Така. Това е тук. Това е тук. Това е тук. Така. Замразената почва сигурно се е размразила. Напълнете много кофи с кал. Така. Ще запушим отворите. Това е много яко. Чакайте. Това е много яко. Но... Това защо не работи? Що не става? Другото. Значи това със всякакво става, но тези вече отпадат. Така че... Ние тръгваме към мъглата. Още малко. Използваме пинятите. Запушихме отворите с тиксото за кашоните на Томи. Хора. Така. Това, ако е нагоре, няма да стане. Ако е надолу, ще става. Ето вижте. Това е алуминиева рамка за пръскачката. Така. То сега е долу. Сега е нагоре, нали? Трябват ми очила, маска и въже. Така. Да Правил. Така. Да съберем цялата почва в една кофа. Ето не става. Иначе, ако е надолу, правим надолу. Така и става. Бащи ли работата? Не знам. Разбрано. Добре. Аз тръгвам. Да, но маската го опазва. Чао, наричате за канала и начинете камбанката и да на лайк.